Само да се падне нещо. Yes! Каква са? Окосената трева. Или лайн. Лайма. Може окосена трева. На раз, Два, три. Няма вкус. Това е окосена трева. Окосена трева. Да, не съм. Ужас. Хора, 2 лоши, 1 добро. 1. И за мен едно. Кокос. Ама ти не го хареса. Да, ама пак е хубав. Добре. Хубав. Марти. Едно и също. Пак окосена трева. Ама не, ние трябва да въртим са пак, защото то се падат две еднакви, то не трябва. Взимай. То не е хубаво. 3, 2, 1. Моето няма вкус. Лайм. Окосена трева. Моето е лайм. Помаши. Помеши моето. Моето е много сладко. Толкова. Късметлика. Обаче лайма не ми харесва много. Абе, на теб какво ти харесва? Опа! Повръщано ли праскова? Вики, как можа да го завъртиш така? Супер! Повръщано! Чакай малко да спина малко. И аз. Добре. Чез. Праскова. Късметлика. О, колко е хубаво. Праскова. Но хубаво ли е? Я? Да, наистина е праскова, много хубаво. Много лъха на праскова. Абе, върти бе. Ще спрем докато си изяде бомбона. И така. Върти тя. Не, ние вече го ядохме. Не. Да, взимай. Няма не. 2 пъти се е паднало косената трева и лайма, така че си го стъпиш. Кучешка храна. Кучка или шоколад. Моля за шоколад! Ужас. Ужас. Да, така, аз въртя. Ки, внимавай как ще го завъртиш, мила. Вече ядохме Не може. храна. 2 пъти са такова. Кучка храна. Чакайте да помреш и другите. Добре, взема това. Помърши моята. Помърши моята. Ей, Ще взема друг. най-лошото. 1, 2, 3. Не взема си му. И така, хора, взехме си приятно мляко, защото да ни олеква. Аз ще да повърна. Питай зрителите на YouTube. Добре, аз поне се опитвам да ги дъвчам. Аз ги дъвчам и аз. Да, като гледам много ги дъвчаш. Направо ги плюеш, а виж мене. Много ги дъвчаш. Ами да. Добре, върта. Кой върти сега? Моля те, само да не е кучешка. Яйце.
Не. Чакай, къде е камерата? Винаги се пътка. Да е хубаво. 1, 2, 3. Пуганки. Пуганки! Я? Дъхни. Теб какво ти е? Пуканки. Дай по-бързо. Ма не е много хубаво. И така, сега въртам. Укусено трева или лайн? Това поне е вкусно. Ма друг. Cheers. Cheers. Това вече е лайм. Лайн! Я? Не е лайм. Лайм. Това е лайм. Ми да? Аз не мога да усетя мириш на пуканки. Чакай много. Лайм е. Кая ме прави да подуша. Мириш на пуканки. Лайм. Лайм! Това е много вкусно, докато го изядем. И така. Yes! Лайм. Пъкнах си пръста от... И моето беше лайм. Добре. Така, но ти въртиш. Ако не стигне... Въртиш! Ако не стигне паметта на телефона, знаете, че ще има и втора част на това. Да. Ако прекъсне по някое време, което говорим, ще има втора част. Да, въртим. Човек, много силно. Бървинки! Yes. Пак се забили бървинки. Пак съм забил бървинки. Едно. Искам два пъти да го... Чърс! Чърс. Искам два пъти да го пробвам. Хайде. Бървинка много е вкусно. Много да помогна. Бървинката е много вкусна. Хора, защо не й се падна бървинката? Трябваше да е за мен. Добре, дай въртел. Опа. Вики! Побрата на ето, аз ще дам. Аз искам да си взема. Не, аз си избера. Твоя късмет е лош. Добре. Чуш. Искам друго. Той друго. Има още едно. Май по-добре е това. Айде. Чуш. Праско. Прасквата е гадна. Повръщана! Прасквата е гадна. Повръщане малко кисело ли е? Да. Повръщане. Ужас, повръщано. Хора, повръщано. Защо ми се падна повръщано? Прасквата е гадна. Добре, ти въртиш. Упс. Не па да дай пади. Пак кърпички или чакай, стой. Първо се падна кърпички и такова. Падна се първо е това. Добре, айде, първото е кърпички, айде кърпички. Кърпички или кокос? Кокос. Нищо едно. Вики! Ти ядеш развалено яйце. Ще отпочинем малко. Хора, моя грешка, ще взема друга, защото съм взела развалено яйце. Я ще взема още един. Не. Я ще взема. Кокос. Ям да пим. Нищо кокос не ми харесва. На мен не после накрая не ми харесва, ама... Аз ли върта?
Не аз. Добре. Не го завъртя. Да, ще го спрях с пръсти. Пак окосената трева, окосената трева. Чакай да видя дали окосената трева. Да. Хора, ужас. Дайте нека сме само лоши неща ми се падат. Ти, да. Пак лайм. Окосена трева. Виж моето. Лайм. Виж моето. Не. Знам. Окосена трева. Моето е лайм. Хора, извинете, стана един проблем. Така. И между другото, Лайм. сега, от сега нататък няма да спираме камерата. Напротив, трябва да я спираме. Да. Ужас, нали? Не. Кърпички. Не, вижте. Какво? Кърпичките падна. Не, това кърпички ли беше или синя? Боровинката. Не, кърпички е. Не, това е боровинка. Това е боровинка. Какво? Ето виж! Ето виж. Не, то първо се падна на кърпичките. Как бе? Бе, падна на боровинката. Скайте ми палци за... Така да ги помериш. 3. Не става. Не. Става. Не. Аз го обърках с... Кърпичките съм ги била объркала с Не. яйцата. Ето последното. Да. Паста зъби. Не е толкова лошо. Добре. Супола има вкус на Не е туршия. толкова лошо. Я? Знам, че не е толкова лошо. Има и лошичко. Добре, хайде да въртиш. Да. Добре, хайде. Ако ти да тя ще чурате. И така, хора, сега имаше един проблем с това момиче, разля цялата си вода. Чакайте, и сега свършвам. Понеже клипът ще бъде и в нейния и в моя канал, ще говорим на ти. Да. Не това момиче, а тя. Седи. Добре, върти, хайде. Дано се падне миризливи чорапи да свършваме играта. Миризливи чорапи! Yes, мада! Тути фрути или миризливи чорапи? Тути фрути, моля да се! Моето е... Моето е миризливи чорапи. Я помърши. Миризливи чорапи. Така. Добре. 3. Кое? Чърс. Чакай. Я помърши така. Добре, на 3. Чърс. Cheers. No, 2. Чакай да ми си взела повръщано. Добре. 2. 3. Моето тути фрути. Чорапи! Искаш ли да помиришиш моето? Помърши моето. И така, хора, това беше всичко от нас за днес. И днес след малко снимаме втори рун с това нещо. Жели бели, само че само хубави вкусове. Добре. До скоро. До скоро.